АФК съм бил. Тук дървото е пораснало. Сега какво ще правим? А? Сега какво ще правим? Викам ги един приселените. Материал Или че да... нещо. Или... Не, чакай. Да идем при там онова с лавата, ако искаш да вземем лава. За машина, за камъни? Да. Мяри. Ама аз имам ендер перла. Няма да оцеля. Може ли да ползвам? Моля. Трябва да направиш път. Искам да ползвам ендер перла. Добре, ще ползвам, но ето тук долу. Слез и ти. Нали знаеш, че няма как да оцелиш, защото няма вход. Може да оцелиш това по-къде всъщност. Да пробвам ли? Ако рискуваш да си изгубиш бълните. Аз ги оставам. Умен. Какви ще паяци, бе? И... Те може би от спаунера, защото го направи тъмно. Ми щупи. Нали имат такива неща? Лагна ли? Лагна. Не е лагнало, мен не му е изгони. На теб си спря интернет. Не ми е спрял. На баш. На баш, че не е спрял. Не щеш да спре сървъра и мен да му е изгони, ако на мен. Добре, значи е крашно. Не можеш да крашне. Добре, значи на мен ми е крашно, защото обработвам едночасов клип. Добре, айде. Интернетът не ми е спрял. Ловим ли съм бас? Какво? Че не ми е спрял интернет. Не. Не е спрял. Аре, идвай. Забравих ендер перлата. Тръгнах да взимам ендер перла, забравих. Чай камъните да оставам. Този спаунер ще го щупа. Не ни трябва и без това, за какво не? Кой казва, че ни трябва? То за паяците да го чупа ли? Чупи го. Щупи. Ти... Опа! Човек, ти как ще дойдеш, ако аз стигна до там? Сега телепортирам. Нали да може? Да знам. Ще направи изключение. Омага! Използвах я тука! Чакай сега да оправя тук стъклата. Не ги оправи, нали тръгвам? Ние от тук ли ще тръгваме? Да, няма обикалям крафтците. Не, трябва да направим път от там. Не е нужно от там. Нужно, защото трябва да си направим пътека тук, после като свършим поредицата да има тук и яка гледка. Това ми даде идея, бе, човек. Каква идея? Викам ти да го направим от тук. Какво ми пише? Ти нещо ми викаш, май, да не го правим от тук. И аз знаеш какво? Какво? Измислих едно страхотно име. Какво нещо? Крафт Сити. Крафт Сити. Ари да направим такъв сървър. Крафт Сити. Всичко е безплатно. Безплатни SMS-и, само за 12,40. С ДДС. Трябва сега да слизаш надолу, нали знаеш? Какво като ще минем от тука? Как ще минем от тука? Като дядо Пуп, така ще минем. Ако искаш, скачай. Или атабутна. Го е, сияйния камък няма ли да се взима? Не знам дали има нещо, чакай. Просто вземи сияйния камък да си направим. Има гъба. Вземи сияйния камък. Взимам го. Уоу. Трябваше да мана PvP. Уоу. Не взимай този. Знаеш ли що?
защото ще падне. Не, вземи долния. Какво стана? Всичко е тъмно. По-тъмно. Яла при мен и виж земята, всичко е тъмно. Еми, защото падаме надолу към света. Към края. Тук има прасета. Аз имам страх от прасета. Аз нямам меч. Ама чакай, те не ни закачат, ако ни ги ударим. Няма ги удриш. И не им показвай меч. Имаш ли кофа? За? Да вземем лавата, предполагам. Не. Отиде да взимаш. Ай, как ли? Аз ще копая е такива. Ай, ще ида. Чакай. Тук трябва да си направим, защото как ще се качим догоре? Тия нали не са толкова умни, че я върват по стълбите. Тия не са толкова умни да върват по стълбите, нали? Еми... Не знам. Не са, те не могат. Чупа им спаунера и ги убиваме, чули? Ако искаш... Или ако искаш го освети, как искаш. За какво ни? О, мъга, къде отиваме? Аз отидох за кофа, аз отидох при кравите. Какво ще правя при кравите един бутин? Ама си отвеям. Така, сега. Къде? Трябва да правя кофа. Къде е айрана? Абе има кофе, е. Те са пълни с мляко. Ми изпий го. Нали ще ни трябва за то? Ми ще вземем после. Ще хабиш единственото такова, дето имаме. Ари направи вече. А то пясък на душите да го взимаме. Как искаш? В смисъл, за какво ще го ползваме? За нищо. Що? Безполезен е. Нали са седат пиявици или там какво са води? Майко! Майко! Майко, мила! Тия не те закачат. Няма човек, паднах в лавата. Какво като искаш ли аз да падна? Еми ти си с брони, аз бях без нищо. Абе, виждам Аз че... с брони съм, Сега, моля ти се, ако беше без брони, щеш да си умрял вече. Това за какво го взимаме? Кое? Ето не дарак. За камина. Камина. Камина? Лава, чай да взема лава. Ай, готово за. Чакай, бе. Дай ми кофата. Ето тия. Дай ми я. Ти оставаш за малко само. Пушпа. Събирай я такива. Аз нямам аз имам една дървена. С дървена. Не това, бе! Не това, бе! Ми? Това ни е изхода. Тя стълби да направим. Пайса, аз това правя. Ай, готово. Водно легло. Чай сложа тук, че ще паднеш. Леле, щупи ми се килката. Ай, готови сме. Аз излизам. Само да осветя спаунера. Така. Пак виждам. Аз по не виждам. Виждам. Машина за камъни, нали? Да, ама горе ли ще правим или долу? Е, тук. Добре. Камъните са безкрайни, бачи. Да, знам. Чай само, че дай една кофа с вода. Трябва да правя... Не, ще изпия на обля. Чакай, не, дей. Сетих, Саша. Ама чакай, аз не се сещам как се правиш, я ми виж клипа. Аз как се сета? Виж ми клипа. Виж го ти. Сега ще гледам. Охо-хо, тук беше това. Трябва да влезна в лавата.
Получава ли се нещо? Нищо не се получава. Щото. Ясно. Това не трябва да е толкова голямо. Ето що. Падай на долния етаж. Има наводнение от лава. Идвай тука. Е тука. Къде? Е тука идвай. Е тука щупи. Нямам кирка. Къде е наводнението е? А. Къде е наводнението? Не знам. Я стой тука. Чеш ми трябваш. Какво ще трябва? Стоиш ли там? Я. Ето та. Запуши го това. То... Чакай. Адто. Готови сме. Чакай. Алелуя. Ето ти го камъка. Чупиш само ето камък. Чай си взема кирка. Тупа няма. Омага! О. Обсиди. Пак ще трябва да хода при уния тапанари. Глей, сега не мога да спра, защото има тъпи чудовища и пишат дей. Я чакай малко, нали нема се снима интернета? Не, няма. Така. Ем го прави, хем не мога да сета. Трябва ли хода за лава? Естествено. Ай, пшеницата пораснала, обирам я. Машина за камъни. Чай се да видим. Обирам пшеницата. Окей. Чай сега да видя как беше. Какво готово? Видях как. Да хода ли за лава? Да. Чакай взема кофата. Сега къде е кофата? Дай ми кофата. На. Сега ако падна пак в лавата. Ама ти направи стълби така. Пада маскелет. Просто перфектно. Аре идваш? Идвам. Ето. Човек. Какво? Така няма да се получи. Що? Трябва да е по-широко. Добре, да кажем е така.
То обсидиан. Его е. Събирай ги сега. Нямам кирк. Чакай да си направя. Чакай, аз имам. Да си направя само да Ама- видя. Това е тая машина, бе! Те изгарят! Умрях. Ой. Не, бързо! Трябва да направиш е така, чакай. Сега ще ти покажа. Как така? Само да си направя кирка. Виж. Така трябва да направиш. И какво ще стане? Така. Ами така ги взимаш. Добре, взимай ти. Добре. Аз ще отида да видя животните. Като казвам ще ида да видя животните, имам предвид, че отивам да взема мляко. Ама то имаме мляко. Това е много досадно така. Отивам да взема яйца и вълна. По-често трябва да оцеляваме така. Виж колко е интересно. Си имаме и обсидиан. Да го чупим ли? Можеш ли? Ако можеш, взимай. С диаманта на тия. Ма чакай, аз ще падна в лавата. Или не, чакай, стих се как. Но тя ще протече лава. Чакай си приготвя камъните. Човек, Кажеш, за какво си убил овцете? не съм ги убил. Няма ги. Може би чудовищата са ги убили. Какво ще правим без овце? Не знам. Не се ли притесняваш, че нямаме овце? Ще ги читнем. Ама те не ни трябват овцете, ние си имаме легла. За какво са ни? Окей, щом ни се притесняваш, мога да ти кажа, че имаме овце. Чакай. Ще правиш торта. Чакай, сега се връща. Окей. Ще трябва да направиш торта. Мото ми трябва лък. Ау. Трябва ми лък. Лък ли? Ма как се прави? Чакай се, ти са. Сега ще направя. Ти взимай камъни. Добре. Викам, Така взимай че някой ми пише. Отново ли е интрото? Готово ли е интрото? Какво е то? Не да знам, те ми поръчват интрото, ама аз по цял ден като правя, забравям на някой хора. Да, на то трябва да му правя. Нали не смяташ, че само на теб трябва да поръчват? Какво не смятам ли? Не смяташ ли, че не трябва само ти да се претоварваш? В смисъл, като щом казваш, че не може да се справиш с толкова много, знаеш какви сме с те. Може да поискаш. Събрах един стак камъни. Ми събирай. Ако те изморяват тия, тази тиква за Много храни. бавно са такова са тия камъни. Тази тиква я чупа. Сега почнаха бързо. Пак почнаха бързо. Не. Като кажа, почнаха бързо. Има някъде фърлени такива, вземи ги. Абе не, ще остата тиква. Иване... Даш.
Кажи, Не, нищо. за какво е взе тази тиква? Какво? За какво е взе тази тиква? Остави я, тя плаши зомбитата. Иване? Да. Това те отваря. От геймот я взех. И за какво я взимаш? Да те изплаша. Сега ще махне. Тя метна в това. Къде е млякото е? Не знам. У мен. Това е много досадно. Ама все пак ще стигнем след това някъде. Сещаш се къде. Съгласен ли си да направя едно нещо? Какво? М? Какво? Познай. Не знам какво. Тогава ще трябва да ти кажа. Какво? Съгласен ли си да направим хладилник? Хладилник. За какво ни е? Защото вече го направих. Какво? Вече го направих. За какво ни е? За какво не? Ще слагаме яденето. Вместо го взимаме ще ни да. Ама как го направи то е такова? Кой какво? Как го направи то разпределител или там какво се казва? Има си начин. Виж в интернет, ако не знаеш. Не искам се. Колко камъни? Ставки 38. Имаш. Я ми ги дай да видя. Така е. И 40. Ети обсидиан. Аз отивам да копам малко в мината, защото това е досадно и не мисля. Чакай си взема храна, ще... Лягай да спиш. Добре. Ама тук не трябва да има така храна, трябва да има така, дето може да се яде. То има. Тя не може да се яде, примерно пържолата сега може да се яде. Добре, направи тогава. Ето. Вземи и направи такова. Какво да направя? Торта. Чакай. Колко мляко ти трябва? Колко мляко ти трябва? Трябва ми 3 млека. Отивам да взема. Фърлих ти едно. Добре. Много приятно това оцеляване. Като няма, примерно сега ако бяхме в някакъв голям свят, ще да малко тъпо. А сега това даже ме е по-забавно от нормалното оцеляване. Защото тук трябва да се учиш да пестиш. Да. Чакай сега. Едно яйце и... С 3 стака тръгвам. Готови сме. Тръгвам на път. Взимай всичкия такова. Всичката пръст и това, дето го взехме от уния, също взема. Добре. Чакай, има ли още... Не. Не, има още. И това, дето го взехме от уния зомби прасета. Да, добре. Чакай да остава някои неща. Пътя го правя единичен. Защо? Защото няма ми стигне материал. Да, това далеч. Отиваме при селяните. Върни се до къщата или още си там? Аз съм там. Вземи ядене за изпът. Че моя огладня. Чакай да вия. Той имам 7 пържоли, добре. Ще взема и купичките да... Ама то е една само, чай да направя още. Ще направя 3 купички.
И да вървиш бавно, а не паднеш. Ой, 13 купички направих, човек. Ми взимай, супер. Кой ще ги яде толкова супер? Не знам. Ма моя вече се измори. Захарта е в Ender Chest, да знаеш, да не се чудиш къде е. В Ender Chest. Да, ние имаме Ender Chest. Ти не знаеш ли? Знам, че имаме, но аз не мога да отварям твоя. Какво ти слушаш? Колко супички взех? Останаха ми още такива 8 празни. Напълни ги всички. Всички. Те гледай къде са отишли тия крави, те са отишли навътре. Да трябва да влизам при тях. Ча да не падна. По-нататъка ще го направим тронен флаг. По-нататъка ще го направим тронен. Искаш ли супи? Може. Вземи. Ети още. Тия толкова. Добре. На ти ги тия. Една падна, ама нема ни. Къде падне? Долу. Падна от света? Да. Стой по-назад. Ако искаш да ходим към Сноу, това. Към кое? Е това. По-нататъка, първо дидим при вилиджерите, че Стой по-назад, че има PvP. Добре, да ни те бутна без. Или аз да бутна те. Трябваше го махна. Или да се бутнем взаимно. Прести си, после изключвам сървъра и не се сейфва нищо. Да чукам на дърво да не стане. Сейф. Ау. Ари, вече може да идваш. Пак сме направо. Тук имаше нещо в капачката, мисля. На най-големите има нещо. Ай, тук има бая народ. Ще ги ограбим. Ще им вземем нещата от често. О, чакай малко, паузирам. Здравейте, отново сме тук. Искам да се извиня, но ми се обадиха по телефона. Сериозно, говорих по телефона и съм бил АФК. Тото да прави автоматично. Аз имам още един стак. Такова. Какво? Ще ми стигнат, надявам се. Имам 60. Аз искам тръгнах да спринтирам, щех да се фърля. Какъв си ти, бе? Готово. Добър ден. Той иска 17 пиле за един емерланд. А той иска книга за емерланд.
Ей, тук има такова с книги. Ва! Какъв е то, е? Той пази от зомбита, не го килва, е. Но за какво? Той ще залезе желязо, 2 желязо ще даде. Не, а! Да, ви. Що не ми каза, бе? Помощ! Преследвам робот. От робот! Това е Ерен Голем. Аз си отивам. Чакай, трябва да взема от съндъците нещата. Трябва да го убием първо. Аз нямам нищо в мен, нямам смисъл меч. Ай, вече не му бие. Тук да взем ли от фермите или да ги оставям фермите? Първо искам да го убием. Ай. Бой! Ще ма килни! Три сърца! Ай! То къде ма фърли? То ма фърли над къщата. Добре, давай, чупи къщите. Къде има съндъци? Ето. Ой! Три златни меча. Имаш ли брадви? Не. Ето какво се разбираме. Ти поемаш всичко от дърво, аз всичко от камък. Аз нямам брадва. Направи, трябва да имаш поне такова. Чупи с ръка и направи такова. Има още един голем. Те тук седат да пазат. Давай да ги убиваме. Остай ги. И селяните да убием. Дават 2 такова, 2 желязо, вижте. Селяните не ги убивай, защото ще търгуваме с тях. Добре, ари. Ама за какво да чупим селото, е? За камък? Ние тук може да живеем, в смисъл може да се преместим, ако искаме тук. Не тук колче в буркана. Добре, дай да бутнем тия 2 къщи или няколко къщи и ние да сме в края. Какво ще кажеш? Добре. Ма така ще са ни много далече, уния другите са животните. Знам. Има един сайт на Майнкрафт, дето там показва как се правят каишки. Каишки? Те за какво са ни? Виж, моля ти, са много важно. За какво са ни? Една каишка само ни трябва. За какво ни е? Ще разбереш. Ай сега не искам. Ари, бе! Глей, тръгвам да чупа дървото, скачам и тук включва от начало да ми го чупа. Аз съм имал дърво, бе. Питаш, ма... Дали го взимам това да си направя работна масичка? Сигурно. Питаш, ма за какво ни е, нали? Да. За да таковаме. Какво беше? Да си направим къща, за да ги докараме животните и да си направим нещо като бори. Те седят тук. В смисъл, тияш... Ние там ще си седим, просто тук ще ги оставим така за интериора. Глей, Лари, виж. Не трябва това. Много е важно. Чай си направя брадва. Ари, потърси, виж. Ай, не ни трябва. Важно е. За какво ние? Не ни трябва, няма да живеем тук. Нали ти го предложи? Тогава бутай селото. Ама нека седи толкова хубаво селото. Нали ще ни трябва човек? Какво ще ни трябва? Тук селяните живеят, иначе те ще умрат. Няма да умрат. Глей го. Не може да умрат. Да, ама трябва да имат, глей какво хубаво село, как ще го разрушим? Кога стана екозащитник? Хубаво, глей какво прекрасно село. А що го буташ? Що ти ми каза? Само тази къща ще бутна. Аз не ти говорих за тая. Не? За тая тук до мен, ама щом си почнал, давай. Дай да си направим нашата тука, или да живеем в една от тия. Не знам. Чуда се.
Добре, бутай тая и отиваме да си донесем нещата. За какво? Така. В най-голямата ще живеем. Къде е най-голяма? Не знам. Е, та, според То мен. това беше. Е, това май е най-голямата. Или не. Или е тая. Е това. Ето, приятел, тук трябва да си... Аре, изнася са, аре. Или е тази с терасата. Вънка, изнася са. Е тази с терасата, мисля. Е тук. Коя с тераса? Е тук. Да гледаме тук всички буркани. Имаме изглед. Или дай ще си я поразширим малко. В наш стил. То тук трябва да се изнася. Аре, изнася. Аре, баче, излизай. Добре. О, къде си тръгнала? Това па си влиза в къщичката. Направи желязна врата. Отиде на терасата. Трепи го. О, искаш книга за един емералд, ай мри. Нема ти дам книга. Оф, неща, тия тапаци ще ни влизат в къща. Ойш! Какво прави? Чай, сега ще спаса. Скачай! Скачай! Чакай! Помощ! Отрепахме единия. Бой, готов. Ей, дават ти розички. Ей, пълен ме инвентар. Иване, Да, имаш ли дърво? да. Глей го Павлена в къщата. Абе, глей колко са! Тук купон ли правите? Не знам, ма всичките са тука. Оф, там ще си живеем, магайки. Не, че Не живеем. ги трепи! Давайте, всичките влезнаха тука. Остави, сега ще го оправим. Яла само да спим. Или чакай, имаш такова дърво, нали? А? Имаш до теб дърво. Да. Е, тук има такова. Направи един чест. Чакай, аз съм пълен с супи. Чакай. Какво ма удря? Зомбита, не трябваше да ги убиваме уния. Те ни удрят тия тапаци. Глей сега, зомбитата влизат в селото. Трябва па да построим един от уния. Ай, слагай си тук нещата. Гаскам къщата, че превземат селото. Газ! Принтирай към къщата. Чакай, аз си оставих тук всички супи, мупи. Абе, отивай да взимаш само нещата. Омага, не може избягаме от тука. Фанали са пътя, не може изленем. Ай, дай се махаме от тука. Влизай в къщите. Влизай в она с купона. То няма легла. Влизай в тази с купона. Не в тая. Помощ! Какво става тука? Не в тая малката. Какво става? Бързо влизай тука. Тука с купона. Затваряй. Какво става? Чакай, знам как да не идват. Дай ми това, дето имаш бързо. Дай Гледай там при купона, какво става? го това бързо, дето го имаш. Какво имам? Блокчетата. Ти блокчета. Колко блокчета имаш за строене? Колко са? Другите Стига. са долу в съндъка. Та къща също ще бутам. Нашата ще направим анти-спайдър. Против паяци. Готово, сега не може да влемат. Тота пак да не вземе да отвори. Той го страх. Те не могат да разбият вратата тук. Какво правиш, Убих го. Как ще избягаме от това прокълнато Пишам село? Дей. Писах Дей. Излизай да ги убиваме. Анархия. Мисля пише килао, защото ще убия и живот. Бързо, влизай! Помощ, отровиха ма!
Знам. Яла да ги убием. Ай, какво става в това село? О, не, пак ще ги направя уния. Бързо яла горе, гледай колко зомбита там. О, мъга изтрепаха селените. Слизай да ги спасяваме. Те ги изтрепаха вече, аз ще трябва да пускам нови на креатив. Не, има живи. Еге, тия двамата ще направят точно. Ей, даде ми каска. Тия двамата ще направят. Глей, зарази ма тая мръсна вещица. Скелети, бързо идвай, крипари! Бързо бягай по моста към нашата къща. Помощ! Ай, те са ме обградили от всякъде. Не, чакам те в къщата. Помощ, чакай. Ще падна. То ще ме бутне. Газ? Кой ще стигне първи вкъщи? Помощ! Човек половин сърце съм. Аз съм само първото ми го няма. Половин сърце, знаеш ли какво е? Оле, как се притеснявам да не падна. Половината неща са ми там при вилиджерите. Ще се върнем. Се екипираме и се връщаме. Колко дървета има тук, бе? Не знам, те са пораснали всички. Убирай всичко. Трябва да посеча. Чакай да отсечу едно. Чакай да... Трябва да падне сапен. Ари, давай да се пренасяме. Полека си закараме всички нещата. Полека там зомбитата. По-добре тук да стоим. Не. Ама там има супер много зомбита, човек. Не искам аз там да живея. Ти и там, ако иска са мести. Аз няма там да живея. Дай ми някакво ядене да си дигна живота и се връщам там. Ети гъбени супи. Ама аз съм се наял. Нали искаш ядене? Искам да ми се дигне това ако нещо. Що не ми се дигат сърцата? Не дигат се. Готов ли си? За какво? Виж къщка как се прави. За какво ми е? Така. Няма да живея аз там. Моля ти са. Човек, няма да живея там. Ти си живей като искаш. Клипа ще стане 3 часа, ако паузирам. Решавай, ще видиш ли? Няма да живея там. Пауза. И така, видях как се прави, обаче ни трябва такова. Какво беше? Слус ни трябва, обаче нямаме слус. Нали нямаме? Нямаме слус, нали? Нямаме. От деве не намерили от някой и от такова, от съндъците? Не. Каишка намери ли? Ще видя инвентар. Чули? Добре. Нямаш. Имаш слус. Имаш Сима Обал. Слус. Откъде имам? Не знам. Имаш. Дай го. Изпуснах го в лавата. Да! Сега ще читнеш. Няма да читам. Дай такова. Дай още една паяжина. Чакай, намерих. Се отдава. Какво? Казах ти няма да места животните. Виждаш ли го това? Това виждаш ли го? Виждам. Каишка. Човек. Знам, че не ти е приятно да се местим в друг град, обаче... Ама няма да са места! Човек, знам, че Ти са мести, като искаш, аз няма. Знам, че не искаш да се преместиш в друг град, защото тук имаш приятели
и такива неща. Обаче ще за твое добро. Някой филм ли го чу? Да, всъщност. Няма да съм места, ти съм места. Идваш. Няма. Взимаме 2 крави. Ари, ще вземем добитъка. Абе, няма как да ги преместиш до там, бе! А на бащи има. Ми аз тук ще седя. Ари, бе! Тук ще живея. Да, те умряха! Кой е умрял? Ми виж, паднаха кравите долу. Ама аз взех само 2. Ми другата къде е? Оставих я там, в случай, че едната падне. Взел си 3. Ето я там, виж я. Ми къде е втората? Нали падна? Взели поне къшката? Не съм взел никакво. О! Ще падне. Скъса се. Дей го! Нарочно го направи. Не го направих нарочно. Тяхта. Не го направих нарочно. Прави го нарочно. Не съм. Що ни отрепа добитъка? Сега ще пусна една. Чакай. Ай. Ай, то. Защо? Чакай! Какво правиш, бе? Гледай го! Читни пак. Читни, аз знаеш ли колко неща имах? Да, диаманти. Аз имах диамантен сет. Ами вземи, тук има диаманти. Ай, те са паднали тука. Ще паднат, знаеш ли що? Що? Знаеш ли що? Що? Защото ползвах една команда. Никаква команда. На баз, виж в конзолата. ГМ1, обаче това няма да ме спаси, защото аз като дори да падна на ГМ1 от света, мога да умра. Защо тогава я отрепа? Не знам ти, що ме отрепа. Защото ти отрепа кравата. Голяма работа. Изкъса къишките. Нема да съм местим, ти казах. Защо? Защото не искам. Защо? С Богом, приятел. С Богом. С Богом. Ако се осъзнаеш и искаш да ходим до друг град, може да дойдеш. Да дойдеш с супите. Идваш ли? Ало? Идваш ли? Ще кажеш ли дали идваш? Идваш ли, бе? Ау, Идваш ли? не идвам. Нема да живеем тук, идваш ли? Идвам, чакай. Не идвам. Глей, сета ми са щупил. Game mode. Чакай, може да ти вземем нов. Ай, не се щупил много, само малко. Ари, аз май намерих. Аз викам да отидем до ония снежния вулкан или да идем в капачката. А къде мислиш, че съм? Да знам. В капачката съм. Тук. Какво имаше? Нищо за сега.
Съжалявам, че те бутнах от света. Чули? Какво? Че съжалявам, че те бутнах от света. Няма нищо. Ай! Какво? Нищо, тук е едно дърво ма дразни. Се гледай, взем го се. Сега пак го взем. А, не. Чакай малко. А целта, можеш ли ми кажеш каква е? На кое? На оцеляването в буркана. Целта да се развиваме като нормалното оцеляване. А къде трябва да идем? Еми, до всички буркани трябва да обиколим. Аз викам, като обиколим всички буркани, да направим още един-два епизода. 100 епизода. А? 100 епизода. Що е толкова хубаво кога? Нали знаеш, че като имаме повече такова, повече клипове, ще имаме повече абонати. Не, аз викам към 10 епизода да направим някъде. Примерно в другия може да не ходим в буркани, а се развиваме, примерно да копаме или... 10 епизода викаш. Да. 10 по 60 колко прави? А? 10 по 60. Так. 10 по 60. Ага. 10 по 60, 600. Какво? Ми... Какво? Не, какво викаш? 600. Минути трябва да отделим. Ай, мишката ми отиде ми батерията. 600 минути трябва да отделим. Батерията на мишката ми отиде. Отиде. Пускам тежка. Мачи се оправи. Оправя се. Ми ти труши батериите. Малко помощ тук горе. Аз не мога да се кача. Тъпа. Не! Какво е? Без тъпа. Може просто. Вау, тук каква хубава гледка се вижда. Ще ходим ли в този епизод до ония снежния буркан? Ще идем до двата. До кои два? Снежния и то при снежния. То с пустинята? Мгм. Това ще ше по-точно, не буркан. На мен на това не прилича. Добре, ари, взимай дърветата и можеш да слизаш. Дървето. Къде падна? Фък, Какво? Къде падна? Може ли да се телепортирам? Може, айде. Гледай са. За малко да се пребия. Къде са ми са нещата? Не знам. Бак! Имало е баг. Да. Може да ми го кажеш. Сега половината ми неща са изчезнали. Случва се. В този живот е така. Ей, то съндък си го взема. Тия камъни си ги искам. И камъни. Тия всичките. Колкото може си ги искам. То съндък ще взема най-важното. Абе всичко взима и да бутаме селото. О, в това желязо, кой го оставил в съндъка, бе? О, тук има лава! Аре, ще направиш сега доста торти в кухнята. И Трябва ми мляко, нали знаеш? Ами ще ходим де. То трябва да се направи 50 кофи. За какво?
Аз мога да всъщност да правя една торта, след това палкова. Даде, взимай това дървото, да си направим за нашата градина за такова. То нашето не знам дали ще можем, в смисъл. Имаме място. Викаш няма бутаме селото. Викаш няма бутаме селото, така ли? Не. Мисля всички селяни да ги пусна пак извън ефира. Ама не дей. Имаш ли друга брадва? Тия тъпи зомбите ги избитат. Имаш ли друга брадва? Нямам, имам една каменна, обаче аз сега не я ползвам. Умберто. Ей, тия ни трябват. Това щупи. Знаеш ли Умберто? Не. Ей, чай това дърво, ще взема саплинги от него. Давай да си опразваме съндъка, да си го взимаме. Ама ние тук нали ще правим мина, аз викам тук да не е мината. И за какво? Виж, тук е много голям, има много руди тук. Няма значение. Ние си имаме такова. За какво са ни руди? Нали си имаме такова машина за камъни? Да, ама ни трябват руди. Да, може да се развиваме. Може ли да си сетнеш хом? Да. Значи тук да си сетваме хом. За какво? Нали там е спална? Да. Добре, ари, идвай сега. Аз имам само 2 свободни места. Добре, мината ще я правим извън ефир, така. Чакай само да запуша тук да не идват зомбита. Идва, че трябва да правиш сега торти. Чай, че то се стъмни. Аз викам да идем до снежния и това да за епизод. Аз викам не. Защото трябва да ходя да ям. Той снежния и шишето са близо, така че до тях. И в следващия до другите и следващия... Ако искаш лягай, то майче не трябва да лягам, за да стане ден. То следващия ще е финалния. Не знам, ще видим. Може би. Аз викам да се развием хубаво и тогава да финал. Ние трябва да берем всичко и сме готови. Какво стана и как стана ден? Легнах си. А? Легнах си. А? Имаш огради, нали? Да. Добре, яла си аз мен. Само 3. Добре, ти ще направиш още, нали знаеш как? Не знам как се. Тук какво правим сега? Оня буркан ли ще ходим? Кой? Майде. Аз имах предвид тук да ни е това. Градината добре. От градината ще направим още един път. Това ще е пътя, гледай си. От тук. Аз ще си оставя съндъка нещата, че искам да направя едно нещо. Добре. Чай, че ми трябва още един съндък, ето. Добре, оставам. Така, свалям броните. Ще се фърляш от света. Сега ще виж. Писна ми от тия буркани! Пак имитираш някой. Нали? Пусна ма на дървото, човек. Мен там му пусна. Пак имитираш някой, нали? Кой имитира? Не знам, за това те питам. Кой пак имитираш? Не знам. Одеве ми каза, че някой го е казал това. За малко съметно. Нали нямаш неща? Да. Будилчо ли каза, че го е казал? Не. Той не говори на български. Наруто Хинат. Наруто ли? Да. Наро MC, защото така моят канал. Иначе му викат Наруто Хинат. Нарутото. Още път ли правим, бе? Нали
Нали искаш да идем до тук? То там няма всъщност нищо, само и в капачката няма нищо. Само някакви гъбли нагоре. Ще се копае ся. Чули? Викам, ще се копае. Взимай всички мицел. Какво да взимам? Мицела. Какъв мицел? Това е мицел. Мицел ли? Какво е? Аз взимам гъбите за какво ме е. То това не ми го дава като... То това ми го дава като пръст. Какво ме е? Ами, защото пак ни трябва пръст. Нали трябва да ходим и до другите буркани? Аз мисля, че за 2 епизода, сега нали сме втори, доста добре се развихме. Да. Така че с гордост може да кажем, че следващия ще бъде финален. Какво е? Викам повече да направим, не само 3-4. Разбрахме се и на Vice City аз нямам. Добре, да ние днес ще снимаме на Vice City, само че аз сега трябва да ям. Викам сега да го приключваме този епизод и да хода да ям, да направим на Vice City. Ще се бавиш ли, защото трябва да излизаме все пак. Нема да се бава. И в 5:30 аз се излизам. Да, добре. Тук трябва да си направим някакви стълби да не скачаме. Добре, давай да правим градината и... Ти прави огради, чули? Не знам как. Виж в интернет. То с интернет. Чакай. Как се правят огради? Как се правят фенсове? Как се правят фенс? Как се прави? Сега ще ми излезне в реалния живот как се прави. Как се прави Фейсбук? Кой е направил туториал как се прави Фейсбук? Кой идиот няма да се сети как се прави Фейсбук? Как се прави Фейсбук и АБВ пост? Кой няма да се сети как? Трябва да си някакъв супер малумно. Добре, как се прави фенс Майнкрафт? Щом не ми излиза. Пиши ограда, бе. Нема да ти излезе. Дай това. Разбрах как. Добре. Трябва ми доста дърво. И у мен има, на. Как? Имам 2 честа и ги слагам. Сега трябва пръчки да правя. Ма човек, не помниш ли какво се разбрахме? Какво? Още нещо трябва да правиш. Какво? Какво трябва да правя? Такова, да ядем. 8 ще стигнат ли? Какво 8? 8 стига. Не. И как не бе човек, аз трябва 1000 пръчки да направя. Направи, аз ти дам 9. Значи 9. Добре бе, Лъчо, как го правиш бе човек? Кое бе? Как минаваш всички джъмпове от първия път?
Как ся? Как ти хрумна това? И как ги минаш от първия път всички джъмпове? Сега примерно... Чакай. Това може ли да го минеш от първия път? Опа, чай дай да ям. Супа имаш ли? Ето. Чакай. Това адски лесно. Това не може да стане като някакъв джумп и тук на дървото. Как ги минаш от първия път? Гледай. И аз... Това е лесно. Да, ама говорите за всички джумпове. Това можеш ли да го минеш? Това стимул. Ти имаш стимул. Това можеш ли да го минеш? Това. Да, мога. Това. О! Не знам аз дали ще го мина. Гледаш? Гледам. Добре, гледай. Гледай сега, това не отсея. Спря. Това можеш ли да го минеш? Да идеш едно това. Чай, че съм гладен. Човек, ето ти направих яла от тук. Аз си взема гъбена супа. Това стимул, ама... На това тук можеш ли да дойдеш? Тук са качи, гледай. Можеш ли да идеш там? Нещо се глича. Мога. Можеш? Да, чай да ги махам така. Ясно, чакай се, тих са какъв проблем. Това можеш ли? Кое? Чакай, пай се. Да дойдеш при мен. Чакай. Да. Чакай. Така ще я скоча. Давай! Виж, че отгоре има да не можеш. Можеш ли? Не. Гледаш ли? Гледам. И аз не знам дали ще успея обаче. Да. Такова стимула. О, мага! Глича. Виж. Гледаш ли? Гледам. Като... Явно чакай, ще дойда тук и ти трябва да ме удариш. Не е нужно. Я удари ме. Не. Виж сега, нима удари. Гледаш ли? Гледам. Това тази линейка, отвънка. Да ти... Ало. Добре, ари, дай да такова. Лазурит... Нямаме кирка. Имам. Човек. Това не. Лягай да спиш. Какво? По-силно. Какво? Какво? Духни в този микрофон пак. Какво? Харито, знаеш ли го? Не. И приятели, като гледам нищо не правим, това ще за този епизод. Не знам колко дълъг станал. Сега ще видим. И като за довиждане искам да кажа... Че и в следващия епизод ще стигнем към 3 буркана. Извинявам се за това, дет казах, обаче не може да няма клип без такива неща. Какви неща?